живота с тях изгубени сам и даже цялостно неразбран. Но ето, че попаднах на хора сега съвсем различни и ме разбират, знам. Без вълнения и без проблеми, край басейна сме с радостен вид. Миришат леко на челюстни протези, но и аз въртя, значи пак сме Нищо не усещам. Различни сме, но свързвани едно, презираме света и хората. А любимото ни нещо е мърморене, така даже гоним умората. Намерих своя добра среда, това е ясно сега. Обичам рано да рече, няма с точно 4:15 удобен час. Аз съм част от тях и те са част от мен. Така споделяме живота всеки ден. Намери хора, Намери хора. и отново съм щастлив. Намери хора.